Здравейте, добре дошли. Как си, Джанан? Братле? Братле, как си? Бомба! И то такава бомба, която ще избухне, ще пукне от скука. Заведи ме някъде. Не може. Защо? Имам среща с Джансу. Влюбените се събират. Даже закъсняваме с една седмица заради теб. Дано сега си добре. Добре съм. Така ли? Добре съм, казвам ти. Значи може да се върнеш на работа. Братле, нещо ме заболя ръката, не си я чувствам. Накриво ли, зарасна, не знам какво е. Мерт, Ще кажеш всичко на Джансу, нали? Братле, този път съм сигурен. Ще работя много, ще се науча на работа. Ти ще ме научиш. в болницата треперехме от страх да не ни разберат лъжата. Много добре знаеш. Стига толкова. Повярвай ми, Джансу ще си мълчи. Наистина. Ще каже на Едже. Не мисля, че ще замълчи. Добре. Мислиш за себе си. Веднъж помисли и за мен. За пръв път се влюбвам. За пръв път сърцето ми ще изкочи. Казвам ти, че съм готов на всичко, а ти ме караш да я лъжа. Не мога, Мерт, няма да стане. Искам да чуя името си от нея. Много ли искам? Какво правиш? Благодаря ти за всичко. Удържа си и на думата. Сега е мой ред. Хайде, живей си живота. Благодаря ти, братле. Ще видиш, всичко ще е наред. Пък и няма да те оставя. Винаги ще съм до теб. Няма нужда. Защо да няма нужда? Знаеш ли, какво е да живея в сянката ти, Керем? Цял живот баба говори за теб. Има един съвършен модел, татко. Хикмет Чалхан. Човекът, който прави всичко добре. Той има свое копие. Успешният колкото него, честен и работлив. Керем Юскан. Имаме и мен. Мерт Чалхан. Некадърният, глупакът. Ти нямаш вина, братле. Даже много ме търпя. Затова сега си живей живота. Иди при момичето, което обичаш. Какво правиш? Никога няма да те оставя. Виж, ще те науча на всичко. Този път ще работиш. Ще работиш като вол. Добре, обещавам. Но няма да казваш на Джансу. Обещай ми. Пак започваш с това, нали? Какво искаш? Какво? Тръгвай. Тръгвам, ще се приготвям за довечера. Прати много поздрави. Хайде, хайде, хайде.
Не намирам папката на госпожа Елиф. Знаете ли, преди да се запозная с вас, бях чувал страшни неща за Сюрея Коран. Но вече знам, че това е лъжа. Така ли? Каква съм тогава? Смела, добра, много приятна жена. Това ли търсите? Да, благодаря. Вече е 9. Как само минава времето? На мен ми е приятно. Но трябва да тръгвам. Стига сме работили да пинем по кафе. Наистина е късно, трябва да си ходя. Права сте, и на мен ми омръзна от фондацията. Знам едно рибно ресторантче. Правят риба с хляб. Ще си оближете пръстите. Риба с хляб и аз? Май ме мислите за луда, господин Левент. Добре. Тогава аз ще приготвя рибата. Наскара ще е. Майсторът ме познава, няма проблем. Аз ще я направя. Сега си тръгвам. Утре имаме много работа. Ще се видим пак. Лека нощ. 13 часа, 55 минути и 42 секунди. Моля? Времето, което ще мине, докато ви видя пак. Добре дошли. Вътре ли ще влезеш? Да. Това е моя дом и точка по въпроса. Къде е Сюрея? Няма я, господине. Виж ти. Кое време е, а нея я няма? Всички в тази къща прекалихте. Ще ви покажа аз. Какво нещо е любовта? Ало, моето гадже ли е? Ти гадже ли ме наричаш? Ще те изям. Не можеш да ме изядеш още. Ти ли ще ми кажеш? Хайде, приготви се, ще те закарам на едно романтично място да хапнем. Идвам към теб. Глупости, нищо не разбираш. Пък и видях майка ти. Няма да те пусне никъде. Майка ми ли? Нали беше в магазина? Не, скъпа, оправих се с нея. Взех разрешение, ще те заведа на едно чудесно място с страхотна гледка. Да тръгваме. Няма нужда от никакви гледки. Изхарчи много пари в болницата. Знаеш ли, знам едно място. Там ще останеш направо без думи. Ще те заведа. Добре. Хайде, след час идвам при теб. Става. Чао, чао. Ще полудея. Браво, започнала си да ровиш и стаята ми. Ти пък беше я оставил на масата. Стои така от една седмица. Беше ми любопитно да видя, но справил си се добре. Брей, значи мислиш да изгониш цели 10 души. Сигурно си проучил кой от тях издържа деца, кой има вкъщи болна майчица,
Ти си отговорен, направил си го. Няма нужда от проучвания. Знам добре кой какво семейство има. Ако си говореше понякога с тях, щеше и ти да знаеш. Айде, Джан, признай си. Нали нямаше да ми кажеш? Съкръщаваш толкова хора, нямаш ли съвест? Злобата, която държиш в себе си, пречи не на мен, а на теб. Надявам се, че осъзнаваш какво правиш. Защото връщане назад няма. Добре. Ще ти дам последен съвет и край вече. Как да вземеш решение? Ето. Този. Хайде, махни го. Престани! Махай се! Ти престани. Джан, мисли внимателно. Ако го направиш, значи нямаш сърце. Браво на мен. Сега ще ме остави. Убедена съм, това е краят на всичко. Едже? Калинке. Добре, че си ти. Защо? Какво става? Кого чакаш? Керем ще дойде. Днес ни е първата среща. Правя му изненада. И на нас смертни е първа среща. Може ли да се приготвя тук при теб? Става ли? Луда ли си? Разбира се, приготвяй се. Влизай, аз съм в кухнята. Добре. Добре дошли, госпожо Сюрия. С какво право идваш тук? От кого взе разрешение? От себе си. Никъде няма да ходя. Пък и ти дадох една седмица, нали? Това е моят дом. Приеми го. Къде скиташ по това време? Как къде? Работя за фондацията. Работиш за фондацията. Какво правите? Седите на меките дивани като кралското семейство. Посръбвате чайче и си клюкарствате, чия дъщеря какво е направила. А унази жена как се е държала. Друго какво правите? Това ли ви е работата? Виж какво работим. Простак. Сега трябва да броя оставащото време. Тази? Ма е избеляла. Не, това не става.
А тази? Кажи, слагах я като ходех с един глупак. Не става. А тази? Ще ти седи добре, но е малко ефтиничка, нали? Едже, я да те питам. Какво мислиш за тази? Не става. Защо? Знаеш ли какво казва? Не съм имала гадже до сега. Нямам опит. Ще вярвам на всяка твоя дума. Не става. Добре, а с това какъв знак ще дам? Дай. Здравей. Приключих дълга връзка. Готова съм за предложение. Ще пробвам всеки, когато срещна, бейби. Ела у нас до вечера. Хайде. Това е. Ох, Едже, няма ли да одобриш нещо? То само това ми остана. Ето. Какво говориш? Боже мой! Веднага го облечи, страхотно е. Хайде. Наистина ли? Да, хайде. Ей сега. А тази рокля? Не съм я носила отдавна. Не си ми първата любов, съжалявам. Но ще бъдеш последната ми. Обещавам. Чудесна е! Калинки, толкова си хубава. О, дяволите! Какво ще правя сега? Урочасах я. Нищо страшно. Хайде, сваля я. Сега ще я оправя. Успокой се. Давай. Сваля я. Едже! От кой век е тази маша? От века, когато живеех с 4 приятелки. Калинки е превърнала си се в хлебарка. Виж на какво си се направила. Едже, цялата треперя. Защо, миличка? Знам ли? Ами ако до вечера не мине добре, притеснявам се много. Не дей. Не говори такива неща. Ще те направя прекрасна. Не говори така. Хайде, ела. Готова съм с роклята. Я да видим сега. Тези или тези? Със сигурност тези. Тези ли? А другите? Не стават. Сега кажи ти. Тези или тези? Виж добре. Ето тези. И аз така мисля. Не мога да повярвам! Толкова години съм оптимистка. Още малко и аз ще се откажа. Ще стане нещо до вечера, дано да е хубаво. Нищо, ставай. Чуй ме, много си хубава, повярвай ми, наистина. Хубава си. Бракоразводни дела.
Знаеш ли какво правя сега? Напълних ваната. Вече е готова. Така ли? Да дойда ли при теб? Ще се намери ли място във ваната? Нищо не се е променило от последния ни разговор. Колко ще ме търсиш? Добре. А ако призная Еля? Какво? Да, ще призная Еля. Ще дам името си на дъщеря си. Утре ще приготвя документите. Наистина ли? Ще го направиш ли? Да, наистина. Скъпи, нямам думи. Много те обичам, скъпи. Утре ще дойда. Ще те чакам. До чуване. Ало, кажи на момичета да правя купон вкъщи. Еля става законен член на фамилия Коран. Добре? Господин Мерт? Едже, викай ми Мерт. Олрайт. Мерт, понякога жените претърпяват дребни злополуки, затова трябва да вдигнеш духа на Джансу. Разбра ли? Какви злополуки? Ами, късат им се чуропогашниците, ружът се смесва с фондютена. Прави се, че не си го забелязал. Става ли? Моля те. Правилно ли съм разбрал да се правя, че съм впечатлен? Точно така. Аз тръгвам. Керем ме чака. Чао. Колко си красива. Благодаря. Малко зле започна вечерта. Роклята ми се скъса, токът ми се изкриви. Както и да е. Извинявай. Благодаря. Джансу, въпреки всичко, ще си изкараме чудесно. Знам. Хайде, Чакай. да тръгваме. Хайде. Приятна вечер. Доживях деня, в който ти ме чакаш. Готов ли си за изненадата? Да видим дали съм готов. Чакай, да отидем на едно място. У вас ли ще сме? Супер. Стига да е. Какво съм казал? Исках просто да се наспим, добре? Ако говориш, ще те изпрати вкъщи. Боже, боже, Хайде, ела. май не отиваме у вас. От тук. Знам това място. Ресторантът на майстор Байрам.
Ще ядем кюфтета на първата ни среща. Защо, не обичаш ли? Доведохте, защото тук разбрах нещо. Какво? Че искам да си част от живота ми. Ела. Много е хубаво тук. Заради мен ли е? Не е нужна такава романтика на първата ни среща. Не е нужна. Дженсъл, изобщо не можеш да лъжеш. Кой? Аз ли? Хайде. Ти си едно чудо. С какво съм го заслужил? Хайде да хапнем. Така. Момент. Взе ли си лекарствата? Да не ги забрави. Няма да ги пия, ще ми се доспи. Не, трябва да ги пиеш. Добре. Браво. Изпи си хапчетата и заслужаваш вечеря. Така. Никой не се е грижил за мен така преди. Имаше няколко момичета, но нито едно от тях не беше такова като теб. Така е, като си толкова непослушно момче. Да започваме, че ще изтине. Чакай, искам да опитам нещо. Ела да опитам поне. Сега вече е друго. Как така? Доскоро бях лошото момче, много жени имах в живота си. Много пъти се влюбвах в различни момичета, но сега е друго. Не съм се чувствал така. Като се огледам, все едно сънувам. Наистина. Като съне. Не мога да повярвам. Благодаря. Какво ще обичате? Ти как мислиш, Ферди? Какво да бъде за приятелката ви? Същото, каквото иска приятелят ми. Добре, госпожице. Аз твоят приятел ли съм? Искам да ти кажа толкова неща. И аз. Ще трябва да говоря до сутринта. Добре. Ще те слушам до сутринта. Разказвай. Спокойно. И аз имам неща, които не мога да ти кажа. Дженсъл, честна дума. Каквото и да кажеш, това няма да промени чувствата ми. Заклевам се. Защо си толкова сигурен? В момента нищо не може да спре сърцето ми. И моето.
Май преживях толкова, за да те срещна. Сякаш ти си била наградата за всичко, което трябваше да преживея досега. А след това дойде ти и сърцето ми подскочи. Не знам дали думите ми стигат. Няма нужда от думи. Пожар! Честно ли? Гори! Ще се подпалиш! Стой! Ферди, донеси вода. Дай. Добре ли си? Вземи, Ферди. Да откажа ли поръчките? Не, разбира се. Няма проблем, сядаме и си хапваме. Добре, но... Дженсо, днес е първата ни среща, нека да вечеряме поне. Моля те, седни. Каква откачена вечер? Изключи си телефона. Искам да се откъснем от света. Да сме само двамата. Боже, Виж, погледни звездите. Искам да ти кажа нещо. Небето беше пусто без теб, Керем. така ли? Да. Аз винаги си мислех, че никой няма да ме обича. Мама не ме обичаше, какво остава? Аз съм си лудичка. Не знам го. Не отричам. Но после дойде ти. Толкова го исках, че не повярвах. Сигурно за това избягах от теб. Знаеш ли, виж го ти. Всъщност аз с какво те заслужих.